Точно минута толкова остава до края на назначените 3 и отново Иван Стоянов, може би за последен път нещо опасно, възможност и гол от ЦСКА измъква най-вероятно трите точки дълбоко в добавеното време на този матч. Удар с глава, който влиза в мрежата. Аз струва мисля, че Пламен Крачунов бе футболистът, който го нанесе. И така секторите А и Г избухнаха в радост. Виждате и радостта на Стоян Колев. Третата минута на продължението. Без нея Кевин Брун, но може би и Блажевича носи вина. 2 метра висок вратаря на Левски. Не се намеси в малкото наказателно поле и бе разстрелян от 3-4 метра след изстрела с глава на Пламен Крачунов. Най-вероятно в този момент ще видим и повторение на гола, с който червените поставят в нокдаун или не знам вече и в нокаут своя съперник. Ето го подаването. Абсолютно оставен сам. Ларсен Туре бе човекът, който трябваше да се грижи за Крачунов. Не го направи, остави го сам.